A jsem suavý. Mali? Proskouvka v park. Добре, и днес ще ви представя топ 10 най-скъпи грешки, които са коствали милиони. Благодаря ви, че сте кликнали на това видео и че гледате. Чукнете и камбанката, за да получавате известие, когато кача ново видео. Ако искате да ударите едно рамо и да ме подкрепите по това, което правя, може да пазарувате с моите промокодове в сайтовете или да си вземете някои от книгите ви. Топ мистериите на България или топ мистериите на света. I'm Slavi. I'm Slavi.